Здравейте, скъпи приятели! Тази вечер наш гост е Лъчезар Филипов, професор Филипов. Добре дошъл! Добър вечер! Мисля, че той няма нужда от представяне. Работи в БАН вече колко много години. Над 40 години. Астрофизика, космически изследвания, астрономия. Биографията е огромна. Хората могат да я видят на сайта на списание 8. И за да не губим време, понеже аз се спомням, че миналия път може би около 2 часа ни продължи разговора, предлагам да започнем веднага, защото разбрах, че се пребрал от доста конференции и пътувания в чужбина, свързани с НЛО, извънземните теми, които изключително много ни вълнуват. И добре дошъл още веднъж. Ще ни споделиш ли какво ново става в уфологията и въобще в науката, която изучава тези явления? Тая година доста неща се промениха в областта на науката, която уфологията още не е станала наука, но въпросът е, че има доста много неща, които се промениха, свързани с признаването на НЛО, на ЮАПите, на идентифицирани аерокосмически феномени, както е новото наименование, което се приема ЮАП. Това е неидентифицирани аерокосмически феномени на английски. Значи тази година, може би миналата година заради COVID-а, ние нямахме никакви мероприятия, но това е позволи на нас да синхронизираме нещата. Значи аз малко назад ще се върна. 18-та година ние създадохме една организация в Москва под егидата на китайското и руското правителство. Той се наричаше Световен консорциум за извънземни контакти. Но малко след това, 19-та година, началото на 19-та, трябваше конференцията ни да бъде, учредителният конгрес трябваше да бъде в Китай в феврари месец, и то в прословутия Юан, където стана COVID-а, Ухан. Тъй като това е център за технически, научно-технически изследвания на Китай, нещо стана, китайците се отдръпнаха, ние имаме предположения защо се отдръпнаха, поради това, че те не беха съгласни в ръководството на новата организация да фигурират американци, но това беше малко по-късен етап. И ние бяхме поставени пред дилемата дали да се ликвидира тази организация или да продължиме, правейки собствен някаква структура. Каква е целта всъщност на организацията? Значи, ние създадохме, ще ви обясня, ние създадохме на базата на този световен консорциум, създадохме международен консорциум за извънземни изследвания, в който фигурират, в момента са регистрирани 28 страни. Значи, организацията първо трябва да подготви материалите, свързани с евентуалните признаване на контакти и съществуване на извънземен разум, извънземни нечовешки същества около нас. Значи, това е много трудна задача, тъй като съпротивата от страна на правителствата е много, много голяма. Самите знаете, че и науката, така наречената класическа научни среди, не са съгласни с това нещо. Даже ние бяхме шокирани, че първата най-голяма реакция срещу създаването на нашата организация беше от института СЕТИ. Но обяснимо, защото СЕТИ в крайна сметка 50-ти кусур години търси сигнали от извънземни, а ние започнахме да говорим за съществуването на нечовешки същества и апарати около нас във всеки момент. Проби в цялата тая история стана и 17-та година, когато Пентагона призна, че в течение на повече от 10 години, а ние имаме съмнението, че това е повече от 50 години, те не са представали да изучават ЮАПите и НЛО-тата, и се призна, че те са харчили от порядка на 25-30 милиона всяка година за тези изследвания, което раздразни бившия президент Тръмп, и малко преди напускането на поста си Тръмп издаде указ, който нареди на тези секретни служби след 180 дена да докладват на Конгреса на щатите какво, за какво са харчили, какви резултати имат. И това нещо стана
това лято, юни месец, изслушването на секретните служби в Вашингтон. Това беше, между прочим, най-големия пробив за тая година, защото това изслушване стана следното, че анализа, който са показали, значи горе-долу около 70 000 случая са декларираните, които са изучавани, от които 144 случая признато, че са нечовешки. Тоест, това са апарати, които имат нечовешко присъствие. Никак не е малко. 144. Значи аз имам, значи, ние проведохме три конференции в Сан Марино септември месец, след това в Барселона беше петия конгрес, световен конгрес по уфология и сега преди две седмици в Флоренция се проведе последната конференция, която беше свързана с извънземни и НЛО. Значи аз не съм съгласен и го казах и в Барселона, че съм съмнявам се върху тия 70 000 случая, тъй като значи преди няколко години аз бях в Тулуза, където там има организация J-PAN. Това е група, която е към Центъра за космически изследвания на Франция, официална група. Значи само французите годишно обработват от порядъка на 10 000 сигнала. Така че аз не мисля, че 70 000 за щатите е нещо нормално като число, защото още по времето на президента Труман, когато пада става случая с Розуел, тогава излиза заповед на Труман, което всеки, който е видял или имал контакт с някакви такива същества, или е видял НЛО, трябва да докладва това нещо на държавните органи, на местната власт, на шерифа, на полицията и така нататък. Така че от 1947 година до сега аз не мисля, че тая цифра е нормална. Другото, което е шокиращото с изслушването на секретните служби в Вашингтон, че са изслушани само случаите, които са свързани с военноморските сили. Тоест, това нещо също е шокиращо, защото ние имаме страшно много случаи, които са свързани с с леците, с пилоти. Така че и тук има някакво ретуширане на данни. Но пак, нали, отвори се вратата, декларираха се, че съществуват тия случаи. Сега ние не очаквахме нещо голямо да стане, нали, с това изслушване, защото не може толкова изведнъж да се каже да, има ги, след като толкова години ти си отричал и си казвал не, няма ги. Значи, това е първият ефект, който се отвори вратата. Отвори се вратата доста широко, защото първо решението на Сенатската комисия е, че се създава отдел към държавата, към правителството, което да на всеки 90 дена да представя писмен отчет пред Конгреса какво се наблюдава и какви резултати има. Второто нещо, което съществено, стартира един проект, който се казва Галилей. Значи, той е проект, преди това беше формиран от един мой колега, астрофизик, Аби Лоб, който в Харвард е шеф на един отдел по теоретична астрофизика. И този проект трябва да обедини всички учени от цял свят, където и аз бях поканен като астрофизик и така нататък. След аз се запознах лично с него в Барселона. Говорихме доста надълго и... Имаме въпрос за това, но... Значи, става въпрос за следното, че първо ние ще търсиме обяснение на така наречените факти, свързани с евентуално присъствие на някакви доказателства на структури от изкуствен характер. Второто нещо, което е, ако се наблюдават такива НЛО реално да се снимат, значи трябва да се прави анализ какво фактически представлява и как се задвижват. Значи ние трябва да търсиме физика. Не напразно в нашата организация ICER, т.е. Международния консорциум за извънземни изследвания, съкратено ICER, един от резултатите на това е, че ние говорим за нова реалност. Значи, ако ние откриеме, докажеме тяхното присъствие и тяхните контакти, ние се сблъскваме с една нова физика, с нови разбирания в това, което става около нас.
Това е новата реалност. Това трудно можем да се преборим, защото, вижте, първата реакция, която на изслушването в Вашингтон е много странна, когато повечето от конгресмените са казали, да, ама това не може да са извънземни, нечовешки същества, това са или руски, или китайски апарати. Но веднага е било отхвърлено този вариант, тъй като самите военни казват, това първо ние не можем да си обясним, че това може да са наши технологии. Веднага след това, значи малко след това изслушване, значи не малко, може би юни месец, октомври месец, имаше официално в Вашингтон конференция, която беше организирана от военни на Пентагона. Роберт Салас, един човек, който аз бях поканил и който идва тук в конференцията в Хасково, организира тая конференция. Взаимодействието на извънземните, нечовешките същества с ядрените бази. Това е много интересно. Значи темата специално е била разрешена от Пентагона да се докладва в какви случаи, в случаи, в които присъствие на извънземни, нечовешки същества и летателни апарати са деактивирали бази. Значи 65-та година е случай на Роберт Салас. След това има вече и в Китай, и в Щатите, и в Русия тези случаи. Значи доказано е, че всичките тези случаи са свързани с присъствие на нечовешки същества, НЛО-та. Което показва, че значи едно от заключенията на тази конференция, онлайн конференция, е, че те не ни заплашват обратно. Те ни показват, че имат възможността да ни занулят, т.е. ние не сме за тях опасност. Т.е. могат да ни изключат, имат методи и средства за деактивиране на нашите бази. Сега... Тоест, можем ли да говорим, че вече абсолютно официално се говори за това, че има извънземни? Значи всичко това, което аз го казвам, значи всичко това означава под сурдинка, че се признава тяхното съществуване. Тоест тяхното присъствие. Обратно, даже сега в момента, значи това, което ние коментирахме в Флоренция, участва Елизандро, това е военния, който фактически е бил шеф на този отдел 17-та година, и Стивън Басет, който е един от най-големите активисти на Съединените щати в областта на извънземните, НЛО. И интересното, което за мен беше шокиращо, защото ние коментирахме тая тематика, задавах им се въпроси и те бяха свързани скоро ли нашата цивилизация може да бъде приета в Галактичната федерация. Значи това за мен беше шокиращо, защото аз се мислих, че галактическа... Задаваха се въпроси от публиката и те отговаряха, че първо Галактическата федерация едва ли нас ще ни приеме на този етап. Второто нещо, което е, че аз бях шокиран, че темата се дискутира. Все съм считал, че това е в областта на фантастиката. Тоест, говорейки на тая тема, за федерация, значи говориме, че ние имаме, някой има вече информация, че тя съществува като структура. Значи ние много добре знаеме, че около нас, значи поставяше се въпроса колко вида ще съществуват. Значи Стивън Басет е човека, който все пак от позицията на уфологията или на науката, която ще се изгражда, говори за 65 там раси. Вида раси. Но въпросът е, че значи Елизандро също е съгласен, че съществува такъв вариант на голямо разнообразие и на летателни апарати, и на евентуално присъствие на други същества. Извинявай, че те прекъсвам, защо нас няма да ни приемат в Галактическата федерация? Поради факта, че ние сме опасни за цивилизация, за Вселената. Явно ние дълго време ще бъдем притискани, докато не се научиме. Значи, вижте, един от фактите, които се декларира, е силната активност на извънземните след ядрените взривове на Земята. Не напразно, значи,
Докладвано е, че, както ви казах, тая конференция за извънземните и военните бази, но наблюденията на извънземни присъствия, т.е. нечовешко присъствие около такива технологични катастрофи от типа на Фукушима или Чернобил, също е факт. Това е прикривано с годините. Също е трябва да се знае. Значи, другото, което е много важното, значи, в Барселона бяха показани много резултати, свързани с това, което е наблюдавано в Португалия, това, което е наблюдавано в Испания. В Испания даже бяха показани резултати от НЛО, което излиза почти от морето до Барселона. Наблюдавано доста дълго време от един човек-работник, който се занимава с ремонт на тези електрическите стълбове. И той случайно, висейки там горе, го вижда, поканва вече други хора, слагат камери и почват да наблюдават. Това чудо няколко дена седи в морето. Ту се потапя, ту се излиза и така нататък. Имаме едно такова видео. Сега, другото, което имаше представител, имаше доклад от страна на религиозни деятели. Значи, това беше и в Самарино, беше и в Флоренция, което беше също много странно за мен, защото религиозните деятели заговориха за... Значи, аз имах доклад първо, искам да кажа, че в Барселона имах два доклада. Един е пленарен доклад, който бях поканен, и вторият беше доклад на работна среща, вече с студенти, с публики, с въпроси и отговори. И първият ми доклад беше защо фактически нямаме резултати от... големи резултати от тая среща с секретните служби, с Сенатската комисия. И защо нямам? Значи, вижте, много неща са крити. Значи, първото нещо, което наскоро излезеха резултати, оказа се, че Айнщайн, тъй като те дълго време отричаха, че в Розуел е паднала са паднали чини и две, значи, там дълго време се отричаше и се казваше, че това е балон. Да. Но аз съм казвал и тук при вас, при това, че имаше един, имам документ, в който е подписан от двама души, един от Айнщайн, други от Опенхаймер, комисия, която е назначена от Труман. Значи, те двамата няма да ги пратят да се занимават с това нещо. Но наскоро излезе един документ, който потвърждава, че Айнщайн с таен полет е летял до Розуел и е видял остатъците, и е видял и телата на тези нечовешки същества. Другото нещо, което е, излезе също един много ценен... А то е истински доклад. Да, истински документ. След това излезе един истински документ, свързан с човека, който създава космическите изследвания на Америка. Фон Браун. Значи, Фон Браун, 1974 година, малко преди да почине, със своите сътрудници говори на тема, че американското правителство го е помолило да инсценира по някакъв начин, да създаде някаква основа за инсцениране на инвазия от извънземни. Той е отказал, но той казал така. Това са негови думи, които аз цитирам не точно, но за сега Русия е основният враг на Америка, след Русия ще дойдат така наречените неконтролируеми войски. Значи, това е имал предвид терористите. След това ще дойде астероидната опасност. Значи, ние сега сме свидетели на така наречената астероидна опасност. Днеска излетя един апарат, който се опитва да отклони астероид. И след това ще дойде инвазията от извънземни. Това е сценарий, който американското правителство пред него е определило като стратегия за държанието на населението в напрежение. Между другото, отговори абсолютно на въпроса на Светослав Ставрев, който точно за това питаше, за това изказване. Значи, това нещо, трябва да се има. И именно това, казвайки го на конференцията в Барселона, аз казах, това са едни от проблемите. Да. След това, втория голям проблем за непризнаването е силната съпротива от страна на класическата наука. Значи, класическата наука в момента всячески отрича съществуването на нечовешки същества. Значи, това аз ви казах за първата реакция на института СЕТИ. Въпреки, че сега в
проекта Галилей има двама души. Единият е нашия българин Съселов и вторият е Шостък, който е научен директор на института СЕТИ. Значи, те са в научния борд на този проект. Значи, първата реакция на класическата, на стандартната наука е, че извънземни няма, т.е. въобще няма около нас, ние търсиме те първа, ще търсиме живот и така нататък. В същото време обаче, значи, така начината наука из астробиология, която се развива много бурно, значи ние първо, самите астрономи, космически изследвания доказаха, че около всяко слънце, всяка звезда има планетна система. Значи, ние говорим тук, че само до сега са открити около 7000 планети от типа така наречените каменни планети, т.е. от типа на Земята. И говорим, че има планети, които са в така наречената, и то е съвсем малка зона около нас. Това е много интересно, защото първо ние говорим за зона на живот, но зоната на живот ние определяме, че досега ние считахме, че водата е основен елемент на това, което е необходимо и достатъчно условие за възникването на форми на живот. Астробиологията обаче показа един много съществен факт, аз го показах и на доклада си там в Барселона, че значи, водата има едно много интересно свойство, което може би е в основата на това си качество, че тя е в основата на нашия живот. Значи, водата е молекула, която се разделя на две части. Едната е основа, другата е киселина. Може да се разцепи на тия две части. И това фактически създава силното и свойство на разредител, който тя се използва в нашия организъм. Т.е. нашата биологична среда. Но, ако ние вземем други вещества, от типа на амоняка, например, той има същата свойство да бъде разцепен на киселина и основа. Значи, вие може да намерите такива течности най-различни. И се оказва, отново цитирам астробиолог, защото аз съм астрофизик, не съм астробиолог, но ползвам техните данни, че в зависимост от това, вие може да намерите течности, които има точка на замръзване при определена съвсем други температури и точка на кипене при съвсем друга. Не при 0 и при 100, както при водата. Тоест може да има живот съвсем различен. Тоест вие може да имате на други планети, на звезди и на други планети, където не е необходимо да имате от 0 до 100 градуса. И ето ви въпросът, който възникна, защо американци и руснаци в момента започват инвазия за изследването на Венера. Значи, преди няколко години имаше една конференция в София, в която аз цитирах един руски учен, който показа, че когато 68-ма година казват сондите Венера на Венера, те са заснели движещи се обекти по повърхността на Венера. Тогава аз бях на Темосън от моите колеги в академията. Но сега го разсекретиха. И да. Значи, това нещо, едва ли не съм говорил глупости и така нататък. Значи, оказва се, че тия при тия 600 градуса температура и при тия 50 атмосфери, при тая азотна и киселинна среда там, при тези нови изследвания на астробиолозите, може наистина да възникне, да има форма на живот, която да няма нищо общо с нашата. Тук се зададе въпроса по същия начин, защо ние не мислиме, че може на Титан да има, където има страшно много метан, въпреки че там са ниски температури. Отново се задава въпроса, след като бяха открити същества под ледниците на Северния полюс, което е анаеробна системата, т.е. няма кислород. Се задава въпроса, каква форма на живот може да има под ледовете на Венера и на Енцелад. Там има течна вода под ледовете. Ние наблюдаваме гейзери. Ето ви вариант, при който е странна реакцията на класическата наука, че форми на живот не може да съществуват. Другото, което последните години бяха открити много бактерии в астероиди. Тоест, ние заговорихме официално, ако по-рано беше теорията за панспермията като нещо фантасмагория, нали? Че може живота да е дошъл там. Да, абсолютно сигурно. Значи, ние може да говорим за панспермия в астероидите, от астероидите. Защо ние не можем да говорим, например, знаейки, че основните водоноски в Вселената са кометите,
че те по същия начин могат да пренасят вид. Ето ви още един вариант, защото когато възникна COVID-а тук, да, на Земята, постави се въпроса, не е ли дошъл той отвънка? Да. Защото вируса е, има способността той да е активен само когато влиза в организъм. Точно. Той може да издържи в анабиоза, да лети там по космоса. Да, то не е живо. Плюс това, в сърцевината на астероидите може да съществуват организми и вируси, т.е. бактерии и вируси, значи казва се, ама те ще изгорят в атмосферата. Не е верно. Значи, когато астероида влиза в атмосферата, той се нагрява за съвсем малко време. Т.е. гори неговата повърхност, вътре в сърцевината остава леда. Т.е. той е защитен. Т.е. падайки на Земята, вие получавате вече, нали, тая зараза. Поставя се въпрос, ами Илон Мъск като изпрати тази Тесла към Марс, няма ли опасност той да занесе земните вируси или бактерии да зарази Марс и да ликвидира един живот там? Значи от тук насетне възниква въпроса. Живот има навсякъде. Но основният проблем, който възниква, е, че какво търсиме? Ние търсиме разумен живот. От тук насетне застава въпроса, какво е, как ще контактуваме с този разумен живот? Защото в крайна сметка ние чакаме Homo sapiens, т.е. антропогенен вид. Чакаме нещо, което да е подобно на нас. Да, това, което има декларирано, че са наблюдавани човечета 60 см, 1,20 м, които са с големи глави, очи и така нататък, с три пръста и така нататък. Да, горе-долу този вид покрива нашите представи за нещо подобно на нас. Въпреки, че, погледнете, природата така е построила, че така се настройва, че вие не можете да декларирате, че ще видите на два крака. Ето ви, например, един такъв елементарен пример. Октопода. Октопода има пипала, които пипала работят като отделни организми. Но октопода има око, което е копия на нашето. Значи природата го е разиграла така, значи ние ако търсиме нещо, имаше на времето, тъй сега съществува такава наука, бионика, значи горе-долу вие трябва да се съобразите, че най-оптималните неща в природата, но всеки външен вид на всеки орган, на всеко същество, то е съобразно от средата, в която той идва. Значи, ако той идва от среда, която е сходна на нашата, значи той ще има уши, очи, горе-долу, нали? Но ако той не работи, не борави с акустични вълни, защо са му уши? Ако той няма, например, няма метаболизъм, който да е свързан с храна, а да, той ползва, например, друг вид енергия, слънцето, значи на него не му е необходим този хранителен тракт. Тоест, това, което се декларира, че тези, които са открити тела, нямат нищо общо с нашата анатомия почти, тоест, значи ние говорим за съвсем други видове. Другото, което е, значи, ако ние срещнем едно такова същество, то как ще се разбереме с него? Каква логика има? Защото в крайна сметка нашата логика е нула единица. Нашата логика е лошо добро. А представи си, че той не борави с това нещо. Тоест, как ще се разбереме, как ще му обясниме нашия мироглед и нашето разбиране. Значи преди няколко години аз се запознах с един френски професор Жан-Пьер Пети. Той е все още активен, въпреки че 86 годишен. Той ми каза, че е бил в Африка и в едно племе се е запознал с племето, в което той е бил около месец и нещо, което не знае какво е това лошо. Тоест, значи, не мога да му обяснат на там, на местния туземеца, нали, какво е това лошо. Ето ви още един проблем. Значи, ние това, което... Другото, което е много интересното. Значи, когато ние боравиме с... Ние до сега чертаеме извънземните, че те идват от някакви планети, в които нашето бъдеще ще бъде, всичко ще бъде с летателни апарати и така нататък.
А представи си, че те идват от планети, на които може да съществува нормален живот, т.е. природа. Спомнете си, аз съм го казал тук при вас, едно писмо дойде 2000-та година във вид на житен кръг в Чибълтън. Значи, това писмо е абсолютно копие, само с малки промени, от това, което е изпратено 20 години при това, 74-та година, от телескопа Аресиво. За съжаление, той се повреди, разруши се. Това писмо фигурира в него структурата на нашия белтък. Има човек е като структура, нашата ДНК, което е с две спирали, и съответно, че ние сме еди коя си планета там с 7 милиарда и 500 милиона души на планетата. Отговора в Чибълта е един главоник с голяма глава, един друг апарат, който няма нищо общо с нашия телескоп. Вместо въглерода в белтъка техния фигурира силиций. Значи ние тогава разбрахме, че горе-долу силиция може да бъде да сменя водорода, а въглерода. И е показана планета, на която живеят 22 милиарда. Значи, да си задеме въпроса. Ако живеят 22 милиарда, тая планета трябва да е по нашата логика отдавна изядена. Защото ние в момента сме технологична цивилизация, която върви към абсолютна екологична катастрофа. Е, зависи колко е голяма планета. Каквато идея, разбирате. Значи, вие трябва да имате енергийни източници. Вие трябва да имате природа. Вие не може да ги изхранвате. Значи, ние скоро ще почнем да едеме собствените си тела. Значи, това е, ние имаме ограничение. Земята има определен обем. Значи, ако ние не смениме нашата енергийна система, т.е. ние ще попаднем в така наречена екологична катастрофа. Другото, което е, значи, ние не можем да говорим за пренаселване на Земята. Вие ме зададахте въпроса, кога ще ни приемат в тази федерация. Ами когато ние се научим да живеем нормално на тая планета, да няма гладни, жадни и така нататък, т.е. да имаме нормално разпределение. Един от въпросите, който се задава масово, с кого ще контактуват? На какво ниво? Значи явно това, което се прави в момента на ниво контакти, е някакво крадене на технологии от паднали чинии. Или се използват пленени извънземни. Но те доброволно на нас няма да ни дадат информация, ако ние не станеме нормална цивилизация. Ето това са въпроси, които се поставят. Значи аз поставих също въпроса в това, което започна да говоря за Флоренция, за така начините представители на религиозните среди. Значи, това, доколкото преди малко казах, това е доказателство, че науката трябва да отстъпи. Защото в крайна сметка глупаво е след толкова много резултати от астробиологията, откриването от Кеплер на тези 7000 планети, каменни планети. А това, че ние доказваме, че само милиарди планети, подобни на Земята, съществуват в Млечния път, в нашата галактика. Да не говорим за другите галактики. Значи, един от големите проблеми, който възниква пред науката и защо тя се съпротивлява срещу извънземните. Защото ако на явен текст се признае, че те са тук до нас, ние трябва да отговорим на много въпроси. Как те летат? Какво означава това, тези рязки маневри? Вие знаете ли, че тая рязка маневра означава, че няма инерция в космическия кораб. Щом няма инерция, значи считате, че гравитацията изчезва. Защото ние боравим с тия понятия. Значи ето ви проблеми, които ние трябва да смениме рязко парадигмата си. И ето този страх от отговор на такива трудни въпроси, може би карат ученика да бяга от час и да казва: абе, те ги няма. Нали? По-добре, че ги няма, защото трябва да отговорите на тия въпроси. Така. Отиваме към религията. Значи религиозните деятели са много хитри, защото те веднага почнаха да се нагаждат на това, което фактически излиза като резултати. Аз бях шокиран, понеже 10 години хода в Сан Марино, участвам в конференция, там има доста много религиозни деятели участват.
че те са много по-подготвени, отколкото повечето от нас, които сме уж учени там. Значи, едно от нещата, които е много интересното, че те сега започнаха след като се изслушаха тия неща в Конгреса на щатите и след като стана ясно, че тайната излезе на бял свят, много интересно се нагодиха нещата. Значи, когато се откри така наречената НЛО от типа да тик-так, цилиндричното тяло, което излиза от океана, значи, там възникна въпрос, а не е ли такъв цилиндър на времето помогнал на израелския народ да мине през Червено море? Защото, значи, израелтяните по всяка вероятност са имали връзка с извънземни. Те имат много документи, които са свързани с това нещо. И се показа едва ли не тяхна идея на религиозните деятели, че по времето на точно бягането на израелците, такъв цилиндър се появява, който отбутва водата, израелският народ минава през Червено море и след това се затваря и убива египтяните, които ги преследва. Предлагам да пуснем едно клипче, което показва едно такова НЛО, сме приготвили. Малко е тъмно, но не знам дали го виждам. Значи това не, той е кадър. Така, значи този кадър аз го коментирах и на конференцията в Барселона. Значи интересното е, искам да ви кажа, във връзка с този кадър, че аз показах снимка на хора от шпионски спътник, които се виждат как пият кафе на маса. И попитах публиката, толкова ли нямат военните, след като имат разузнавателни спътници, да снимат с добра разделителна способност този обект. Защото това е, вижте, това е само от прицелната камера на самолета. Това е с ниска разделителна способност. Това е кадър, който се получава, когато трябва да стреляте. Това, което се постави при нас, ето, това е малко по-добър кадър. Ето го, да, сега тук много добре се вижда. Ето как изчезна. Точно така. Той е кадър, той показва се как се гмурка. Три. Значи ето такъв кадър беше показан от нашите колеги в Испания, който е сниман до Барселона. Трето видео. Значи такива, но странното е, че се говори за гмуркащи се обекти. Другото, което стана известно, че повечето от търсенията на американските колеги е търсенето на така начините подводни бази. Може би на базата именно на това. Но то се раздели и на две, което също е абсолютно необяснимо. Чудеса много ние ще имаме. Когато говорим ние, че една от идеите на нашата организация е смяна на реалността, т.е. друга реалност, имайте предвид, че ние, сблъсквайки се с всичките тия неща, ние трябва да променим нашия си мироглед. Тоест, много от нещата, които ние сме свързани да възприемаме, ние трябва да възприемем и други неща. Значи, едно от трудните неща, така и за религията да продължа, за религиозните деятели, вторият вариант, който беше много странно деклариран от представители на църквата, това е евентуалният извънземен характер на Исус Христос. Самата църква го казва. Точно така. Значи те поставят въпроса. Честото присъствие, пристигане и контакти на Дева Мария с ангели, които те вече свързват с евентуални представители на такива, не е ли в основата на зачеването на самата Дева Мария? Това е въпрос, който се поставя от религиозни деятели. А къде се случи това? Сега. Това е в Сан Марино и сега се постави в Флоренция. Тоест, разбирате ли, значи, деликатният момент е, че те по-бързо се нагаждат, отколкото научните среди. Тоест, по-бързо се нагаждат. Значи, аз бях така шокиран, когато бях на една конференция в Рим, когато бях поканен точно по линията на
тяхната обсерватория Ватикана, във Ватикана, искам да ви кажа, че бях шокиран точно от такива изказвания. Те не крият това нещо. Значи, една година бях се запознал с един кардинал, който се занимава с квантови компютри, който пред цялата конференция каза: вие какво мислите, че дедо Господ е създал Вселената? Това са глупости. Тоест, човек, хората говорят. Разбирате ли? Тях не ги е страх. Не напразно Ватикана крие много неща. Вижте, сега погледнете реално. Ние имаме факти за архефакти, запазени за присъствие на извънземни в Латинска Америка, в Азия, в арабския свят. Но всичко, където са минали католическата църква, всичко е ликвидирано. Тоест, ние имаме някои картинки, така нататък, запазени в църкви. Добре, но всичко това означава, че много скоро, може би, ще дойде момента, в който ще го кажат ясно и категорично. Значи аз отново ще повторя. В течение на месец и половина от юни до сега, излезеха три допълнения от различни сенатори в законите, свързани с щатите, с тези обекти, създаването на тези комисии, които са именно с цел бързо придвижване на тази тематика към нейния окончателен вариант. Т.е. разкриването и свързването с националната сигурност. Защото в крайна сметка при тях това е проблем. Защото вие не можете да говорите за национална сигурност, след като вие се сблъсквате с тела, които вие не можете да контролирате. Да. Това, което Стивън Басет, човека, който в Флоренция, каза, проблемът в момента е кой от тримата големи президенти пръв ще заговори. Путин, китайца или американец. Кой пръв ще каже: да, ние имаме контакти. Да, те съществуват. Защото в момента те си играят и тримата на криеница. Преди 4-5 години, когато се кандидатира Хилари Клинтон за президент преди заедно с Тръмп, това беше неговото изказване на Стивън Басет, че основната пречка в разкриването на истината за НЛО и за извънземните са американците. Тъй като те имат най-голям достъп до такива технологии. Това беха негови думи. И в момента това пропукване, което... Вижте, Тръмп не го е интересувал много за извънземни. А ти ме спомена за Клинтон, че щял да разкрие тази. Да, Клинтон е казала тогава на самия Стивън Басет, че станайки президент, тя ще разкрие цялата истина за това нещо. Семейство Клинтон са членове на управителния съвет на асоциацията Рокфелер, която се занимава точно с трупане на данни, свързани с извънземни. Там Рокфелер е трупал много пари. Тя не стана. Но да се върна на Тръмп. Тръмп толкова не го е интересувало него. Извънземните, колкото за какво са харчени в години наред по 30 милиона долара, нали, безотчетни. Значи той поставя тия 180 дена. Е, човекът не е знал, че няма стане, нали, президент, но за съжаление не стана. Но ето, изпълнявайки това решение на Конгреса, нещата тръгнаха. Сега до каква степен самите американци ще ги доразкрият, това е също много важен въпрос, защото вижте, тук нещата са малко сложни, защото в един момент, разбирате ли, казвайки: да, ние имаме контакти, да, ние ползваме. Трябва да кажеш следващото. Да, видите, ами представете си, че страшно много неща, за които ние сме се били в гърдите, че сме казвали: това са наши разработки, ми това са били плагиатства. Нали? След това, значи аз отново повтарям, ние не знаем много неща, свързани с контактите на хитлеристка Германия с извънземните. Значи фон Браун е знаел страшно много неща. Фон Браун декларира в едно от своя изказване: ние бързаме да видиме кой е на Луната, а не да се състезава с руснаците. Значи, самата хитлеристка Германия е имала летящи чинии. След това тези два варианта, едното е камбаната, другата е стандартната летяща чиния, която в Чехия е правена, чешките заводи. Значи, едното е вимана, другата е летяща чиния. След това Штаубергер, който разработва така наречената вихрова динамика. Тоест, ние тези неща ги знаем. Другото, което е, Германия разработва физика на имплозията, т.е. не на експлозията, на имплозията, т.е. засмукване на вещество и превръщане в енергия.
Тоест обратният ефект на това, което ние в момента правим. Защото ние какво правим? Ние взривяваме веществото, да, за да превърнем потенциалната енергия в кинетична, за да можем да произвеждаме енергия. А те са обратното са правили. Тоест, и може би това е тяхната технология на извънземните, защото те по този начин и не съсипват и околната среда. Защото вие фактически не изхвърляте нищо в атмосферата. Тоест, ето ви неща, с които ние, сблъсквайки се, и отново повтарям, това е, може би, проблема на учените, че трябва да отговорят на тия въпроси. А тези въпроси изискват смяна на парадигма, смяна на визия, смяна на много неща. И представете си те, като мене, такива научни работници, които 40-50 години са работили, изведнъж казват, абе, тогава е кръсна цялата тази история, трябва наново да правим. Малко трудно става. Аз предлагам сега да видим Бил Нелсън, който е административен директор на НАСА, на най-високата позиция в организацията, който директно на практика си признава, че има извънземни. What do you think we're doing on Mars? What do you think we're looking for life? This is a part of NASA's mission. That's what this telescope is going to be looking for. Are there other planets elsewhere that there is life? Now, I know what you've seen is what those Navy pilots saw in 2004, and there have been some 300 sightings since then. And I've talked to those pilots, and they know they saw something, and their radars locked onto it. And then all of a sudden it was here on the surface, and then it's there. And they don't know what it is, and we don't know what it is. We hope it's not an adversary here on Earth that has that kind of technology. But it's something. And so this is a mission that we're constantly looking. Who is out there? Who are we? How did we get here? How did we become as we are? How did we develop? How did we civilize, and are those same conditions out there in a universe that has billions of other suns in billions of other galaxies? It's so large, I can't conceive it. You anticipated one of the questions that I have here, because it was suggested to me by many different people. They did want your comment on what you think the fighter pilot saw. I think most people saw that 60 Minutes piece, and there were a lot of newspaper pieces about whether or not it was Russia or China, or perhaps more likely some extraterrestrial intelligent beings. What is your theory? What you've heard a lot of options. Which one do you think is the most credible, if you can choose? Larry, I don't know the answer to that. But I do know this, that my personal opinion is that the universe is so big, and now there are even theories that there might be other universes. And if that's the case, who am I to say that planet Earth is the only location of a life form that is civilized and organized like ours? But I'll tell you what that makes me think. I better be a better steward of what we have, because we're messing it up. And we're messing it up just the way we're treating each other. And so I know what my mission is, to be a better steward of this planet and be a better citizen of planet Earth. But are there other planet Earths out there? I certainly think so, because the universe is so big. Аз мисля, че категорично има. Значи след неговото изявление, имаше изявление и на шефа на израелската аерокосмическа агенция. Вижте, значи, когато говорим за какво са виждали космонавтите,
искам да ви върна в началото на космическата ера, когато много странно, след като ги е нямало, не са признавали наличието на извънземни, защо на космонавтите са били давани специални оръжия за отбрана от нападение от извънземни. Значи в състава, съставите на и на руските, и на американските има специални пистолети, които са и пушки, са слагани в корабите в случай на нападение от извънземен. Тоест, виждате, че нещата са се движили в една паралелна вселена. Това е странното, което ние в момента, понеже ме питате кога, горе-долу след отварянето на тези папки и файлове, ние ще разберем истината. Значи истината ще стане бързо, но ще бъде и болезнена. Защото, разбирате ли, ние ще разберем колко много поколения са лъгали. Тоест, това е като ученика, който е бягал от час, в един момент трябва да се яви и каже, абе, това съм го пропуснал, нали? Значи, ето това е страшното. И ето това затъване. Значи, виждате, хората разкриват, че те показват, че ние не можем с нашите ядрени оръжия да воюваме срещу тях. Задайте си въпроса, как, ако ние нямаме съответната някакви технологии разработени, защо 18-та година Тръмп излиза и казва, създават се космически войски. Какво означава това космически войски? Значи това означава, че вие трябва да качите горе една рота космонавти. Ами тази рота космонавти, нали, трябва да ги качите с нещо. Нито с Драган ще ги качите, нито с Восток. Нали? Трябва да имате апарат, който да ги изведе. Тоест, ако това е вярно, страшното е другото, че ние имаме правителство в сянка, ние имаме черен бюджет, ние имаме наука в сянка, защото ако говорим за зона 51, дълго време тя се отрича. Ако говорим за Капустин Яр и базите в Сибир, по същия начин се отрича. Ако говорим за китайските три пирамиди, на които не се допускат външни лица, също се отрича, че се крие. А какво се прави там? Значи, дълго време това не се признаваше, но то стана ясно. Това стана явна тайна. И в същото време, ето ви, значи ние имаме един живот зад параван, който ние се чудиме как да се пребориме с един COVID, който фана човечеството по бели гащи. И в същото време се говори за технологии, взети от някъде, които надхвърлят нашата фантазия. Е, добре, значи някой готви нещо на това човечество. И ето, ако се разкрие цялата тая тайна, тя става болезнена. Тя не толкова ще бъде шока за човечеството, за нормалните хора, вида на извънземния там, дали ще бъде октопод, дали ще бъде с главуняк и така нататък. Нали? Ще бъде шока от това, че ние, някой крие цялата тая истина от нас. Ние в момента се сблъскваме с неща, говорите за извънземни, но ние разбираме, че историята на човечеството е ретуширана. Ние разбираме истината за пирамидите, че нямат нищо общо с това, което ние сме учили. Ние разбираме неща, които са свързани с това, че може би ние сме поредната цивилизация на тая земя. Тоест, ние трябва да знаем, че ние, както сме поредната, така може да има след нас друг. И крачката до там е много лесна. Искам само да те прекъсна, понеже стана въпрос за пирамиди, да пусна още едно видео, което е от Марс. Понеже повечето от нас да знаят за лицето на Марс, но всъщност се оказва, че има и пирамиди на Марс. Възможно ли е да е имало или да има живот и там? Как мислиш? Вижте, нещата с Марс са много сложни. Първо, ние имаме страшно много неща, които са укрити от Марс. Да се върнем на Викинг. Значи, когато Викинг каца, аз имах късмета да уча да ми бъде преподавател професор Мороз. Значи аз тогава се запознах и с Карл Сейган. Когато Карл Сейган дойде в Московския държавен университет в
ГАИШ, Астрономическия институт, той дойде да се да говори с Мороз във връзка с подготовката на Викинг. Значи Викинг трябваше да търси за пръв път да кацне, да търси възможност за наличие на живот на повърхността на Марс. И тогава Мороз казваше така: ако вие търсите, нали, елементарната ефекта, както Викинг го търсеше, т.е. засмуква почва и прекарва през него газ, т.е. комбинация от газове, и се вижда дали тая почва диша. Дали някой вътре гълта нещо. Сега, значи това беше, как се казва, детския вариант на търсенето. Значи, ако ние бабешката история, ако някой глътне нещо, дали това е, дали той, който е глътнал, е там. Да, но тогава се поставя въпроса, наистина имаше ефект на гълтане. Но се укри. Wow. По същия начин, както ви казах и преди малко, за това, което е станало и на Венера. Да, за Венера го разсекретиха обаче. Значи, е ясно. Тогава, ама вижте, отново науката беше фаната на тесно. Какво означава някой нещо гълта вътре? Нали? И какво е това, което гълта, но не кислорода? Нали? Не този газ, който трябва. По същия начин с Венера. Нали? Тоест, заставайки стандартната наука срещу нещо, което тя не може да отговори. И просто го премълчава. И както каже царя, когато му дойде времето. Нали? Го скрих. И сега, когато вече науката има възможността, аз отново се връщам на астробиологията и разбираме, че ние може да имаме форми на живот и условия за форми на живот в други неща, не само тая белтъчна форма, която ние съществуваме. Значи аз преди малко отново ще ви кажа, ние търсиме форма на живот, но търсим и разум. Ето ние трябва да разбереме първо какво означава разум. Значи ние говориме, че има информационно поле във Вселената, което е свързано със съзнанието. Но това съзнание влиза във всякакви органични, в растенията, в животните и в човек. Ние получаваме тая информация, това е информационно поле. Ние в нашия мозък не раждаме мисли. Ние обработваме тая информация съобразно датчиците, които имаме очи и уши, с околната среда. Ние нагаждаме това, което сме получили. Това, което знаем. Не, ние го научаваме и го запомняме и създаваме разум. А този разум вече с развитието си става интелект. Но ако интелект, ако той може да решава проблеми. Но има и разуми, които може цял живот да не може да реши нищо. Нали? Да няма интелект. И ето ви разликата между, ако говорим за изкуствен интелект, значи това е интелекта, който ще бъде много по-бърз от нас. Ще решава много по-големи обеми, защото човешки, ние в момента не сме ясно как въобще ще използваме целия си мозък. Но той, за разлика от човешкия разум, няма да може да има интуиция. Той няма да може да обработва тази информация от това информационно поле. И когато говорим за Вселена в момента, значи ние говорим за, че познаваме 5% от Вселената. Това е материалната Вселена, която ние изучаваме чрез нашите електромагнитни вълни. Значи тя за нас е видима, защото тя реагира на електромагнитните вълни. Значи ние виждаме радио, оптика и така нататък, рентген, гама. Но съществува 95% от тая Вселена, която ние не можем да видиме. Значи тъмната материя, тъмната енергия. Но тъмната материя може да бъде и информационно поле, може да бъде и друг вид материя, среда, която да не реагира с електромагнитното излъчване. И Айнщайн е много умен. На времето казва, с 300 000 км това е само за материалната Вселена. Скоростта. Значи другото, което ние не виждаме, може да се разпространява с много по-големи скорости. Ние в момента не сме наясно менталното поле как се разпространява. Ние говорим за торсионни полета. Торсионните полета също са една загадка, защото в крайна сметка, защо да няма торсионно поле, което е свързано с въртенето на тялото? Ето ви ефект. Може би мозъка работи на торсионна основа. Ето ви нещата, които ние, тръгвайки към тази извънземна цивилизация, извънземен свят, извънземен вселена, извънземна вселена, ние сме длъжни на много неща да отговорим. И
Този сблъсък с неизвестното не трябва да ни плаши. Затова говорим в нашата организация за смяна на реалността. Да. Тоест, ние трябва да се подготвим към друг свят, към друг прозорец. Сега говорим за гравитационни вълни. Добре, гравитационните вълни ще бъде бъдещето на една гравитационна астрономия. Но отново говорим за материалната част, която ние виждаме. А какво не виждаме? Значи, ако говорим за Вселената, тя е изградена на информационно-енергетичен характер. Тоест, има част от нея, която ние не можем да видим с нашите си бабешки истории. Аз ще те помоля да отговори малко на въпросите на хората. То толкова е интересно това, което ни разказваш, но все пак трябва и тях да ги уважим. Има ли промяна в житните кръгове през последната година и половина? Промяна или поява? Ами те казват промяна, но вероятно... Вижте, поява. Значи житните кръгове, аз го казах и в Флоренция, казах го и в Барселона. Това е информационна среда за контактуване между различните извънземни. Те не са за нас. Всяка година се наблюдават от порядъка на 500-600 житни кръга по цялата земна повърхност. Най-много, защото най-много ги пазят там, защото те по 150 лири взимат за едно влизане в житен кръг, са го превърнали на бизнес. Тук в България е имало житни кръгове, които докато се усетиме, те са окосени, защото откъде на къде той вика, някой ми изтъпка нивата. Нали? Значи, когато говорим за житните кръгове, трябва да знаем, че това е нещо, което се е наблюдавало години наред. Не е само, защото казват, ама това е в резултат на нови технологии, които... Вижте, добре, но житните кръгове, които са хората на дявола в Англия. Танца на самодивите при нас, нали? Самодивите тъпчели по лето там. Кончето Гърбушко в руските приказки, което станало през нощта и стъпкал нивата на... Да. Значи от 1,80 м ти не можеш да видиш друго в полето, освен изтъпканата трева. Да. Трябва да се качиш горе. Както и проблема с рисунките на Наска. Точно. Значи, казват, нали, ние ходили там с камъчета нарезали, нали, тези картинки. Добре, айде да се опитаме да ги тези километрични, нали, там фигури с камъчета подредиш, без да имаш възможността. Може би тогава са имали индианците някакви дронове, нали? Там фърчат горе. Нали? Но по някакъв начин трябва да се качиш горе, да го видиш. Ето ви неща, които, като казвам, ретуширана история, имаме скрити неща, които просто... Другото, което искам да кажа, просто като запетайка. Митологията е де-факто наблюдение с преразказ. Ами да, те не са имали такава фантазия, че да си ги измислят. Първобитният човек, който рисува те главуня си в пещерите, той го е видял, заедно с говедото, което го е гонил. Да. Е, това е. Да. Добре, а знаете ли начини за контакти на извънземни хора и как става енергия, мисли? Сега, има една Стивен Гриер група, който създаде една доста солидна организация. И има доста много последователи, които чрез медитация декларират, че имат контакти. Че се появяват. Да, че се появяват и че... Значи аз в Хасково се запознах с една дама от Норвегия, която беше мой гост, която е отвличана и която имала някакви такива контакти. Значи последните опити и отвличанията да се ретушират от официалната наука е, че едва ли не това са някакви болни сънища на хора. Но сега искам да ви кажа, че добре, хубаво човек сънува, нали, такива работи, ама чиповете, които са в тялото, те на сън не влизат. Да, те се спомнят, че магнитчата се слагаш. Да. А така, тоест, разбирате ли, чипирането е станало по друг начин, нали? Не с ваксина. След това, сега, нали, връщаме се към това семейство, което на времето е отвличано. Те рисуват карти на небето, които сега астрономите показват, че това са реални места. Как те са получили тази информация? Телепатично? Не, телепатично е ми хубаво. Значи тази девойка, която беше норвежката тук, тя е журналистка. Тя след третото отвличане започва да пише книги по физика, без обаче да има образование по физика. Wow. Така. Робърт Салас, който също каза,
под сурдинка, че е отвличан, но след години. И то е странно, защото той, бидейки, пак изнасяйки доклад за тези ядрени централи, е бил на една конференция в Швеция и там една дама разказва как, видиш ли, дошли те и е измъкнали през прозорчето на спалнята и той е сбутваш. Той това ми го разказа и след това го каза и официално. Сбутва жена си и казва, бе, нещо такова и аз си спомням. И се връщат в Щатите, правят хипнотичен там сеанс и се оказва, че и него са го измъквали през. След като той е измъкнал от там, той сега в момента е преподавател по математика. А преди това не е ли учил? Не, учил е, ама не това ниво. А тази журналистка, тя пише книги по физика без формули. Тоест, до такава степен има представите във физиката, че може да ги обясни на пръсти. Което е много сложно, защото моя учител Зелдович, академик Зелдович, на времето казваше, формулите са за лъиците. Всичко трябва, което се прави във физиката, трябва да се прави с да можеш да го обясниш. Иначе формули има в учебниците. Това беше неговата идея за знаене на физиката. Така че това с чипирането и с отвличането е доста странна история. Аз също не вярвах много на отвличане, докато не се запознах с тези хора. А чува се, че има същества на силициева основа. Дали е възможно това? Аз го казах. Значи силиция много добре замества въглерода в съединението. Той има същите свойства като въглерода. А може ли извънземните да са земни в друго измерение? Значи аз в Барселона се запознах с физик, който се занимава с такива преходи от измерения. Значи ние не знаем това нещо. Значи вижте, аз винаги съм давал примера с измеренията. Значи ние живеем в тримерно пространство, а кислотите времето става четиримерно. Котките, например, много добре боравят с четиримерното пространство, защото котката като фърчи, тя много добре знае как се намира в пространството и дали как ще падне на крака. Това зарази. И както е, например, и жабата. Жабата работи с четиримерно пространство, защото жабата винаги стреля с езика си там, където мухата ще бъде. Тоест не стреля така, да. А мухата къде ще бъде и стреля и я захапва. Тоест това са животни, това са организми, които работят с това нещо. Сега, представете си, че имате мравки. Мравки. Те са 2D. Мравките, те живеят на 2D. Значи мравката никога не знае какво е. И каца муха. Тя се появява от някъде за тях. Нали? Тя е от 3D-то. Нали? Както мухата каца, ходи с тях, след това излита и пак изчезва. Както, например, водолаза влиза при рибите. Нали? По същия начин. Той е извънземен за тях. Значи ето ви, преход от едно пространство в друго. Значи ако, както се говори в физика на високите енергии, ние имаме 11-мерно пространство в високите енергии, това е струнната теория и така нататък, която по всяка вероятност може би всичко това е верно, значи при по-високи енергии вие може да минете към по-високи измерения. Значи аз на времето питах покойния академик Сендо, който ми беше преподавател в гимназията, житния кръг не ли е проекция двумерна на някакво по-високомерно изображение? Например, четиримерно, тримерно и така нататък. Да, ама това е трудно да се възстанови това изображение, защото има една наука, как се казва, дескриптивна геометрия. Тя е доста засукана. На тези, които са били учили инженери, са били архитекти, знаят, че е една хибридна кутийка може да я проектираш много пъти, нали? Да я видиш и провъгъл, и квадрат, и така, и ромб. Тоест, трудно е без да имаш репер, т.е. на посоката на проектиране. Ето ви нещата, които дали да, може да пристигат от друго измерение. Нали? Те могат да се връщат и от друго време. Значи, говорим за, нали, може да са хора от Земята, които се връщат от друго време. Не знаем. Вижте, всичко това нещо, как се казва, предстои напред. Но отново казвам, вместо
да си затваряме очите като учени, ние трябва да знаем как да го обясниме. Защото тунелите във времето, тунелите в пространството и времето са варианта, който е даден в теория на относителността. Но представете си, че вие имате, например, някакъв вариант на, както се казва, във вакуума, например, във вакуума няма и пространство, няма и време. Тоест, ако мине, например, частиците, които се раждат от вакуума, по теорията на Дирак, значи, те са виртуални частици, те то влизат, то излизат от вакуума. Еми, ако ние така можем и ние да се гмуркаме във вакуума, долу вътре няма нито време, нито пространство. Тоест, ние можем да се придвижваме къде си искаме и да изкочим някъде. Ето ви неща, които отново казвам. Контакта с тях ще бъде смяна на реалност. Смяна на мироглед, смяна на парадигма. И няма какво да се боим, защото в крайна сметка в историята на науката на човечеството има няколко пъти смяна. Вземете Аристотел, вземете Галилей, вземете архитект, вземете Айнщайн, Тесла. Това са смяна на парадигмите. Не е ставало нищо страшно, като се смени, нали, теорията на Нютон с теория на Айнщайн. И така нататък. Тоест един ден ще сменим и ние. Ще прогледнем и заможем да ги разберем и тях. Не мога да го открия, но имаше един въпрос, свързан с пандемията и вируса. Е ли възможно вируса да е дошъл от извънземни цивилизации? Аз го казах отново. Вижте, не, от извънземна цивилизация не е дошъл. Може да попадне на Земята. Вижте, значи той може да попадне от астероид. Може да попадне, да е попаднал от астероид в ледник. Ледниците сега се топят поради смяна на климатичните промени. Значи, може да, да е размразен, например, при милиарди години от тези ледници, които така. Всичко е възможно. Въпросът е друг. Значи, въпросът за мен е друг. Защо за свари науката по белегащ? Защо ние изведнъж се оказахме в небрано лозе? Не можем да се пребориме, след като ние претендираме, че ще лекуваме рака, ще лекуваме какви си болести, ще ходим еди къде си там в космоса. И изведнъж един вирус препарира цялата цивилизация. Но няколко пъти чувам от лекари, включително и аз, понеже го прекарах и го усетих в този момент, че този вирус се държи като някакво живо същество, което се разхожда по тялото ти и търси слабите места. И вчера говорих с една лекарка, която лекува COVID, и тя казва, бе, такова нещо до сега никога не сме имали такъв вирус. Това като живо същество. Беше... Значи, това, че той се разхожда, може би е вярно, защото много са е широк спектъра на пораженията. Но въпроса, вижте, отново повтарям, след като ние се биехме в гърдите и да харчихме толкова пари за медицина, значи, да, ние сме отворена цивилизация, отворена природа. Значи, Земята не е защитена от нищо. Ние сме като голохръв. Значи, едно, че може да ни удари астероид и комета, значи другото, което е всеки минута, всеки час падат огромно количество астероидно вещество на Земята. След това, ние направихме така, че имунната система на човека е страшно лабилна. Значи, ние сме като писани яйца в момента. Нямаме нищо общо с уния, де са тичали там с коловете и с камъните са се замерали, защото те са издържали на природа. Значи човек наистина много съсипа имунната система. И всичко това нещо в комбинация с това, че ние сме отворена система, ето ви всеки удар върху човешкия организъм. А дали се коментираше на тези срещи за нещо свързано с COVID, с ваксините? Имаше не, ли въпрос? Не. Значи, вижте, нещата свързани с това е единственото. Значи, аз го повдигнах в Барселона във връзка с това, че човечеството в момента живее в един изолиран вариант с това нещо. Нарушава се контакта между хората. Ние ставаме роби на интернет средата, която фактически може в един момент да бъде дръпнат шалтера и ние увисваме всичките във въздуха. Това го казах от гледна точка на това, че значи аз в началото на разговора с вас казах за извънземните, че по всяка вероятност те идват от планети, където съществува природа. Нормална природа.
те не са си изяли дърветата и животните. Значи, един от големите проблеми на човечеството е, че трябва да разбере, че трябва да има панпсихизъм. Тоест, ние да живееме с природата целосъобразно. И всичко това нещо, екоетика трябва да има. Значи екоетиката, това е начин на живот и развитие съобразно околната среда. Ние в момента се превръщаме точно в обратната страна на нещата. Не напразно имаше конференция за климата. Не напразно имаше конференция за енергетиката. Значи в един момент се оказва, че ако те ни гледат отгоре, те ни гледат сира, до кога ще си научим урок. Как ще ни... Да ни помогнат, аз отново повтарям въпроса. С кого да говорят? С кого? След като ние, например, имаме различия в живота от Амазония до Нью-Йорк. Значи в Амазония ходят още с едно листо отпред и отзаде, а в Нью-Йорк живеят в съвсем друга среда. Ние сме се превърнали в жертви на технологиите. Значи гоненето на технологии може би е хубаво до определен мащаб. Но в един момент се оказва, че ние тези технологии ставаме жертва на тях. Ние се превръщаме в производна на технологиите. Ето това е проблема, който може би, ако ние решиме, ние ще бъдем допуснати до тия цивилизации. Защото някои казват, ами те фърчат, защото си търсят някъде място за живот. Чакайте сега, дай да говорим. Това са нашите... разсъждение. Ние търсиме да отидеме някъде, за да може да ограбиме някого. Нали? Ние сме отишли в Америка, за да ограбиме индианците. Да, ама ако е такава логиката, те отдавна ще ни гледат сири отгоре и ще ни направят още един световен потоп, за да може да смениме малко така и физиономите ни. Абсолютно. Има ли Старгейт? Пита анонимен. Значи аз отново ви казвам. Старгейт... по всяка вероятност съществува. Значи аз това, което тук съм го казал при вас, бях преди няколко години бях в Хесдален, където се появява светлина и след това се появява НЛО. Значи самите норвежки учени го наричат портал. Значи това сега бях в Италия, където има една зона, която е близко до швейцарската граница, Северна Италия, където те имат същия ефект. Тоест, имат поява на НЛО след светлина. Значи, явно такива зони съществуват. Сега, дали това е някакъв вид портал и така нататък. Но всичко това подлежи на изследване. Те, самите италианци, всяка година правят експедиции. Там сега са даже сложили с една система от такива интернет камери, които да могат нон-стоп да наблюдават появата и цялата реакция на това нещо. Сега, за съжаление, България сигурно има, но значи аз няколко пъти ме питаха в Барселона, защо няма организация в България. Аз си казах, викам, вижте, тя е опасна работа, както аз считам, че е опасно моето присъствие в БАН, нали, да говоря за тия работи. Значи, явно трябва да се създаде организация в България. Аз съм представител в ICER в момента за България, но представлявам себе си, тъй като може би мен ме вкараха, защото аз съм в инициативния комитет, не в това създаване. Вече имаш два члена с списание 8 вътре. Добре. Ето ви, значи ICER, поне съм в инициативния, това, което направихме 18-та година в Москва. Но трябва да се създаде, защото другите страни имат сериозни организации. Аз наблюдавам бразилците, наблюдавам аржентинците, наблюдавам германците, австралийците. Еми искам да ви кажа, че там нещата са много сериозни. Да, имаше проблем с представителя на Индия, тъй като той каза, там не се занимавайте с нас, защото с исляма е малко сложна там историята. Значи, докато в католическата и в православната църква, и в даоизма, и в азиатската, има исторически факти за наблюдение на НЛО. В изляма няма нищо такова и той каза, там не се мушките много, защото... Плюс това, в изляма е сложна ситуацията от друга гледна точка. Той това каза човека, той е физик, колега мой, каза, не можете вие да убедите този
ниско образован и беден и гладен народ в наричато на извънземни. Значи, то има и богати, които вярват. Сега, да. Значи аз когато преди 88 година бях в Бангалор, конференцията започна така. Индийският спътник кача на една каруца с волове втеглена. И те казаха, ето това е Индия. Значи искаха да покажат, че има и напреднала наука, има и силно изоставен. Но, вижте, всичко това с времето ще се уравновеси, но честно казано, ислям е труден. Имаме интересен въпрос. Какво би казал за случая Дятлов в Русия, където изчезнаха децата? О, значи, вижте, там непрекъснато се вадят документи. Никой не може да каже нищо в момента. Отново се отварят някакви архиви, отново се говори за това изчезване, как е станало. Загадка. Да, загадка. Вижте, то не е, може би, единствения случай, ама, защото има много случаи, например, които са в Сибир, където има блата, в които нощно време се появяват някакви такива същества, да ги наречеме, които са ги виждали геолози. Да. Вижте, това са това. Значи, ние говорим за система от тунели под земята. Ние не знаем в момента каква е ролята на тия система от тунели. Честно казано, след това ние първо не знаем въобще. Ето аз ви казах, че американците в течение на 30-40 години са търсили подводни бази на НЛО. Имайки предвид това, че телата излитат и, нали, оттам и заминават в космоса. Значи явно те някъде се крият, някъде се прибират. Другия вариант е, аз съм го казал и на вас, и на други хора, значи може да се създаде и ефект, който да направи така, че те да съществуват, ние да не ги виждаме. Това е дефекта на нашия мозък. Значи, нашия мозък вижда това, което има в библиотеката си. А възможно ли е те да са сред нас, да изглеждат като нас? Имаше такъв въпрос, дали може да се прави изследване на гените? Нищо чудно да съществуват, нали, да се... Вижте, ние по принцип в момента знаем, че имаме доста голямо вмешателство в нашото ДНК. Тоест, както ние модифицираме животинки и така нататък, може и те да се модифицират във вид на човек. Сега, трябва да има някаква цел за това нещо. Аз не мисля, че тяхната цел е да се приравнат с нас, за да могат да се движат между нас. Нали, отново ви казах, това, което казаха религиозните деятели, че евентуално може Исус Христос да е извънземен, ами толкова по-зле за нас, че сме го разпънали. Нали? Това е дивотията, защото неколкократно има вече и факти, че военни са стреляли по извънземни и са убивали. Така че, вижте, тази агресия човешка. Имаме молба от Румяна да ни разкажете за изследванията в Тулуза, Франция. Значи Тулуза, Джейпан, аз го казах преди малко, като пример, че там има страшно много наблюдения. Значи Джейпан е създадена от президента Помпиду. Много отдавна. Точно по такава причина, че хората наблюдават непрекъснато НЛО-та или е свързани явление с НЛО, с ЮАПИ. И целта на JPAN е анализ и информиране на обществеността какво виждат. Значи аз, когато бях там и тук и на конференция присъства тяхен представител втората или третата година, значи те от 100%, може би 5% казват това е от нечовешки характер. Но директора ми каза, ние не смеем да кажем зелени човечета, защото ще ни отрежат бюджет.
Но казват, това са явления, които нямат човешки характер. Значи, но това е система и това е отдел, който съществува към Центъра за космически изследвания на Франция. Значи, аз когато бях там и се върнах тук, имах такава идея и тогава предложих на академик Саботинов, който тогава беше председател на БАН, да се създаде такава група към Българска академия на науките, която да се занимава с не само с НЛО, а с аномални явления. Защото, да вижте, аномалните явления, те са доста повече, отколкото НЛО-тата. Имаме случаи, когато на прав участък на път, хората губят ориентация, след това изчезват, нали, има някакви, появяват се някакви странни изображения в около такива светилища и така нататък. Тоест, всичко това нещо, което ние го слагаме в графата чудеси. Но вижте, чудото е това, което ние не можем да го обясниме. Но щом се биеме в гърдите, че се занимаваме с наука, чакайте сега, тя самата наука е изградена точно на такива чудеси. Значи Христ, този Архимед, ако не се е цопнал в ваната, той не може да измисли закона за плаването на телата, нали така? И той е видял това чудо с изплискване на водата. Ето ви неща, които в крайна сметка, нали, ние сме длъжни. И това са фактически сблъсъка с нещо, което излиза извън лабораторията. Значи, защото лабораторният експеримент, той е нагоден, ама не е баш това, което е в природата. Не е напразно математиката тръгва от линейната математика. Но нелинейната физика се оказва, че тя е физиката на природата. Но ето, значи, ние сме най-напред тръгнали това. Архимед, ето, Галилей е пускал нещата най-напред по наклонена плоскост, след това ги е пускал да падат вертикално. Ами, добре, аз мисля да пропуснем въпроса за Царичина. Миналия път коментирахме за Кабала. Вижте, Царичина, те първа трябва да се видят тези неща, защото в крайна сметка, вижте, аз не съм сигурен, че Царичина е ядрото, както ви казах, на Пин, да е Хес Дален и така нататък. Значи Царичина, там първите, които говореха за Царичина, казваха, че там има активност на НЛО-то. Да, и ние сме говорили с хора от целата. Значи, това първо трябва да се направи изследване, да се види. Сега не мога да... Значи, отново повтарям. България сигурно не е изолирана точка на света. Ние имаме Перперикон, ние имаме Родопи, имаме Варенското злато. Ние имаме неща, които са свързани с едни исторически факти, които в крайна сметка ние сме длъжни да кажем те откъде са се появили. Значи, когато говорим за Перперикон, аз не мога да кажа, че там на този връх са се качили хората да построят храм, защото виж и така им се катерело по побира. Нали? Те са видяли нещо. То е свързано с някакво явление. Нали? За да се качат горе, да се прикланят. Варенското злато, най-старото в историята. Ето ви неща, които свързвам. Ето ви пирамидата, в която се появи тук до нас в съседна Босна. А каква е гаранцията, че в България също нямат пирамиди? Нали, да се изследва всичко това нещо. Защото вижте, пирамидите по всяка вероятност това са енергетични структури. Значи, когато говорим за пирамиди, ние говорим, че пирамидите ги свързахме с Египет. Ама тези пирамиди, те са преди 15-20 хиляди години. Нали? А тая в Индонезия, която е на 35 хиляди години. А тези, които са открити в Японско море на дъното. Защо, например, пирамидите в Латинска Америка са със сечени върхове? Каква е функцията на тези сечени върхове? Ето ви нещата. Защо, например, египетските пирамиди вътре имат тези тунелна структура, която е свързана с някаква зареждане с енергия. Защото, значи, тези саркофази, които са от гранит, те превръщат акустичната енергия в електромагнитна и обратното. Значи, като влезете вътре, може да контактувате с някой там горе. Тоест, всичко това, защо в пирамидите не се разлага органичното вещество? Ето това трябва да се говори. Ето ви наука, която може да бъде съвсем
в тая област. И считам, че създаването на организация в България по, за аномални явления и за изследването, включително на нечовешка дейност, нали, също е интересно и важно, защото в крайна сметка ние имаме някаква история, която също може би е свързан с такива неща. Но просто малко сме по-разпилени. Имаме въпрос от Веселин Стоянов. Какво е станало преди 200 години? Става въпрос за руската хипотеза за ядрен взрив. Може би сте я чувал. Значи, това е откриването в Индия на едно селище, което има остатъчна радиация. Вижте, в индийската митология, значи индийците по принцип, значи когато говорим за съвременна нова космология, значи там индийците казват така: Вселената е възникнала от нищото в техните книги. Ние чак сега разбираме, че Вселената наистина е възникнала от разпакетиране на енергията на физическия вакуум в материя. Ама те откъде са го знаели? След това, другото което, в техните рисунки има боеве с някакви лъчисти мечове. Ето ви, летящи там някакви огнени такива колесници, така да. Нищо чудно да... Вижте, значи цивилизациите имат... Когато говорим за цивилизации, ние имаме три типа, както казваше Кардашов, покойни, той миналата година почина, академик Кардашов. И той казваше така: най-ниската е тази, която владее и може да управлява енергетиката на планетата си. Ние сме далеч от тая работа, може и да не стигнем. Трябват ни поне 100-150 години. Така, нищо чудно в обкръжението на нашата Земя някога да са фигурирали цивилизации от нашия тип малко по-високо развити, с по-агресивно поведение. Значи, ние не говорим за тази федерация на извънземните, за които става въпрос да влеземе, защото по всяка вероятност те не са агресивни. Но нищо чудно, ето там в Индия да са се били такива. Да, е за Марс ме попитахте, значи нищо чудно на Марс също да е имал ядрен взрив. Да изчезнал някога цивилизацията точно в резултат на такъв катаклизъм. Да го наречем в кавички катаклизъм, защото той катаклизъм ние си го правим. Значи, за голямо съжаление, когато се взривява атомната бомба, не напразно възниква Паголското движение на учените. Защото разбирайки, че ядреният взрив е гибелен за нашата цивилизация. Независимо, че сме се въоръжили до ушите. Ето това и Паголското движение е имало. В него се включва Айнщайн и Опенхаймер, които са били в основата на атомната бомба. Защото разбира, че тръгвайки по този път, не напразно и те сега ни показват, че може да ви дръпнеме шалтера и да ви изключиме бомбите. Има едно видео с Илон Мъск, където той казва, че голямата заплаха е изкуственият интелект. Е, вижте сега. Значи, говори се, че при нас летат биороботи. Нали така? Че едва ли не тези, които са тук извънземните, нечовешките същества, те са биороботи. Виж, това е, значи, изкуственият интелект, аз отново ще го кажа. Значи, интелекта е способността да се решават задачи. Но изкуственият интелект винаги ще бъде зависим от разума. А разумът е зависим от съзнанието. Но ако неговата задача покаже, че човек е опасен за Земята и за живота? Сега, значи, вижте, както отново ще повторя, както когато ние създадохме атомната бомба, след това създадохме водородната бомба, създадохме неутронната бомба, значи ние, ако нямаме достатъчно акъл да стопираме процеса до определено ниво, считайте, че ние в момента го изпускаме. Не напразно, аз отново повтарям. Тази си робия на технологиите, която ние сме започнали от 200 години насам, ние сме хепи, нали, когато започва манифактурата и започват фабриките, започват да се измислят двигателите и така нататък, и казваме, това ни облегчава живота и така. Но в един момент ние се превръщаме в зависими биологични същества на технологиите.
И ето в един момент ние ще останем гладни, жадни, защото технологиите ще ни заробят. Ние няма да имаме вода, защото няма да имаме чиста вода, защото имаме технологии. Няма да имаме светлина, защото тока ще ни отиде. Ето ви това е. Значи, когато говоря за биоетика, нали, екоетика, значи аз говоря, времето, ако искаме да оцелеем като цивилизация, ние трябва да се върнем към природата, да укротиме тези си технологични нужди, в кавички ги казвам, защото не всичко ни е необходимо, и да спреме да ядеме собствената си планета. Имаме въпрос от Пенка Балабанова, която пита дали професорът знае и може да разкаже за унищожението на Тартария чрез електромагнитен импулс преди около 230 години. Аз не знам дали преди 230 години, но знам, че 2012 година, лятото, имаше голяма опасност от така наречената суббуря на Слънцето, да стане изчезване на цивилизацията ни. Тоест, имаше изхвърляне на огромна плазмена маса от Слънцето, която, ще ви кажа така, странно как, малко така наближавайки Луната, беше отклонена от някого. 2012 година. Точно както се пишеше там по майите. А защо ние не знаем за това? Пак ли беше скрито? Всичко е скрито, защото НАСА го знаеше много добре, Роскосмос го знаеше много добре и го наблюдаваха. И този плазмен поток просто мина на разстояние от Земята на разстоянието от Луната. На тези 300 хиляди километра. А възможно ли е извънземните да са го отклонили по някакъв път? Може и така да е. Може и да е така. Е, значи все пак има надежда. Някой от някъде може да ни помогне. Вижте, значи логиката на всеки развит разум е да запази живо тези, които те първа тръгват. Значи това, което ние сме, за съжаление, все още не сме научили урока си, това е, че по-умния не бие по-слаби. Значи ние тръгнахме да бием индианците и да ги лъжиме, защото сме били по-умни и по-развити. Това е грешния подход. Антагонизма. Значи, ако те са израснали и са стигнали милионите години на цивилизационно развитие, те отдавна са разбрали, че камъните и прашките не са метод. Тоест, те ни наблюдават и ни чакат да озреме. Аз преди години, когато бях при Леля Ванга, при баба Ванга, тя ми каза: рано е да имаме контакт с тях. Много сме малки за това нещо. Тя самата поде разговора дали вярвам и така нататък. Това беше 91-а година. И искам да ви кажа, че точно тя ги знаеше. Тя имаше този контакт, който от някъде го беше получил. Рано ни е още да мечтаем или да имаме реален контакт, просто да бъдем допуснати до тях. А ти допускаш ли, че тази космическа федерация сега следи и какво се случва? През по всяка вероятност. Значи, вижте, факта, че аз ви споменах, аз бях шокиран в Флоренция, че тези двама души, които са свързани с държавната администрация на щатите, заговориха за тая тема. Значи, явно има някаква, как се казва, някакъв нишан от някъде. Нали? Но това беше до тук. Значи аз ще имам възможността и с един и с другия да говоря още в бъдеще. Ние сега след нова година те първо започваме един бум на конференции и обмяна, защото ви казах, че тая врата, както е отворена, тя трябва да не се допуска да се затвори. Но всичко е пред нас. И един въпрос имаме на Звезделин Стоянов, който пита какво представлява проектът Титан? Вижте, Титан, значи той възникна в Сан Марино. Значи ние провеждаме, значи аз самия участвам, аз съм почетен член там на КУН, или как се казва, Италианската организация по уфология. 10 години вече участвам в конференциите в Сан Марино. Те се провеждат в театъра на Титаните. Така, проектът Титан беше решен септември месец на последната конференция. Ние се обърнахме към правителството на Сан Марино
конференцията, която се провежда в Сан Марино, да стане легитимна от гледна точка на да стане конференция на ООН. Тоест да не е на държавата Сан Марино, а да е на ООН. А може ли това да се случи? Значи, правителството на Сан Марино обеща да внесе този документ в ООН. Тоест, това ще бъде един от първите, как се казва, елементи на признаване. Защото те в течение на 30 години, от които 10, нали ви казвам, аз участвам там, значи 30 години те провеждат всяка година конференции, международни конференции по за двудневни конференции за извънземни и НЛО. Значи, италианската организация е много силна, КУН, тя е Център офологико национале, КУН, съкратено. Значи, тя, предисторията на нея е много интересна, защото 35-та година пада чиния в Италия. Това е техния Розуел. А това се знае, така ли? Това се знае. И Мусолини, тогава е Мусолини на власт, събира там мастити учени италианци, праща ги да го изучават и казват, те първата съмнение било, че това е германски апарат. Нали, падно, защото колкото и са били дружки Мусолини и Хитлер, нали, те явно са си гледали така под, на кръв, нали, от време на време, кой кого ще излъжи. След това, това е началото на изследванията в Италия. След това 36-та година е известният случай с цилиндричното тяло над Венеция, което лети в течение на няколко часа с малък сателит. Отново Мусолини ги привиква юнаците и казва, тук ще наблюдават и изисквам всичките резултати. Значи, чинията, която е паднала, е предадена на Германия 35-та година. След като италианците са установили... А след това губят ли и се следят? Поне за сега, значи това беше последното съобщение, което направи Роберто Пиноти в Флоренция за тая чиния. Аз разбрах от него за този ефект. И вижте, и оттам насетна, самата Италия много е разработена. Значи тя е много масова тази организация, почти всеки град има елементи на КУН. Италианците са си италианци. Гинка Стоева пита... Какво мислите относно хоризонталната плоча на паметника в Джорджия? Дали е площадка за извънземни? Това е, предполагам се, сещате онзи паметник, където пише, че населението на Земята трябва да остане 500 милиона. Не си спомням точната цифра. Ами аз нищо не мога да ви кажа за тая плоча. Аз мога да ви кажа за друго нещо. Че 74-та година, миналия век, в Рим се провежда една конференция, международна конференция, в която се решава, че човечеството не трябва да надвишава 7 милиарда. И в тая римска конференция се решава, че трябва да има страни донори и страни консуматори. Тоест, светът е бил разделен на тези, които трябва да бъдат използвани, тези, които да се ползват от благата. Значи, това е много шокиращо, защото това е 74-та година. Това е годината, в която спират полетите до Луната. И също трябва да се има предвид, защото някой е решил от тогава да планира бъдещето на земната цивилизация. Каква е целта? Значи, тези документи излизат сега, се разархивират. Отново ви казвам, лошото е това, че човечеството ще бъде шокирано от тайните крити от него, а не от извънземните. Тоест, някой прави паралелна вселена на нас. Тоест, ние живееме в един свят, който някой иска ние да гледаме като пещерата на Платон, игра на сенки, а реалният свят да е съвсем друг. И в тази връзка имаме въпрос на Любомир Каракоев. Какво мислите за кабала? При медитация хората казват, че се понасят в друг свят, верно ли? Вижте, медитацията е нещо много хубаво. Аз също се опитвам да ги правя тези работи. Вижте, това е медитацията. Значи човек, аз отново повтарям за човешкия мозък.
Ние получаваме непрекъснато информация от всякъде. Ние имаме част от... Ние успяваме да реагираме само на много малка част от битовете, които постъпват. Значи ние получаваме от порядка милиарди битове в секунда. И в същото време, когато вие медитирате, вие изключвате така наречените външни канали. Уши, очи и така нататък. И в този момент при вас започва или да постъпва тази информация от информационното поле, когато вие казвате, имам прозрение, имам такива, така, така. Значи много работи човек му лъсват в главата. Или вадите информация, която е вкарана в подсъзнанието. Ето това е интересното. И тогава човек изчиства виждането за реалността от някои така наречените дефекти. Защото погледнато реално, ние сме зашумени от информационния поток, който ни се вкарва от мултимедии, медии и така нататък. Ние непрекъснато нас ни зомбират и сме длъжни да го възприемаме. И страшното е това, че ето ако няма морален кодекс в интернет, ние в един момент се превръщаме роби на информационен канал, който няма цензор. И ето ви, в един момент вие забравяте, абе, честно, аз го гледам, например, моите колеги и студенти, които съм срещал, ми те забравиха да смятат уравнени. Те ползват вече готови продукти. Тоест, казват, да, ама той си освободил времето за повече мислене. Какво мисли? Той не мисли. Той не излиза от телефона си. Той не излиза от екрана на лаптопа си или на компютър. Ето, това, когато човек медитира, той фактически се откъсва от тази информация. Той е информационен хаос. А когато чете книги, още по-добре, защото той, когато чете, той включва в мозъка си информация, която той сам си изгражда като реалност при четенето. Не напразно хората казват, мозъка е този, който определя продължителността на човека. Живота на човека. Значи мозъка може да управлява човека 200-300 години, ако той се поддържа. Ако той стане пасивен, нали ви как? Имате съзнание, разум, интелект. Значи, ако спрете на разума, интелектът ще умре. И може би последен въпрос. Дали знаете как се излиза от тялото по време на медитация? Сега съм го чел с излизане на тялото. Сега, значи, абе има го такъв ефект. Значи. Аз съм се опитвал, четейки разни книги. Това е същото, което ви казах. Значи, може би, ние когато умираме, или когато човек се прекратява своята физическо съществуване, може би тая информация, която се натрупва в него, тя може би по някакъв начин се отдава в ноосферата, в информационното поле. Значи, съществува една такава теория, която се нарича теория на виталността. Значи виталност се нарича отношението между информацията и науката и енергията, която се изразходва за трупането на тая информация. Значи плазмата има нулева виталност, защото тя няма никаква структура, т.е. няма информация, а има висока температура. Т.е. много енергия, нула информация. Когато възниква живото същество, изведнъж виталността нараства много рязко нагоре, защото вие имате структури, а изразходвате малко енергия. Ако това нещо е верен закон на природата, в един момент вие ще се окажете с безкрайна виталност, което означава много информация, без да имате нужда от физическо тяло. Тоест, значи, вие ще се превърнете в информационно поле, без обаче да е необходимо да изразходвате енергия. Некои казва, това е като дедо Господ, сега аз не знам. Може да е така. Добре, аз много ви благодаря за това участие. Винаги сте добре дошъл, за да си говорим за такива интересни теми. Ние сме убедени, че наистина науката трябва да отваря вратия, не да ги затваря. Да.
да ви пожелая една прекрасна вечер на всички вас, които бяхте с нас тази вечер. Четете списание 8, подкрепайте ни и до нови срещи!